след окончателната актуализация на бюджета за сектор земеделие бяха приети 85 милиона лева за сектора, разделени в две основни направления. 15 милиона лева ще бъдат преведени на стопаните в Пловдивско, които загубиха реколтата си заради силната градушка през август. Останалите 70 милиона лева ще бъдат насочени в подкрепа на животновътството и растениевътството. Съгласно предложението на Министерството, общо 48 милиона лева се предвиждат да бъдат насочени към животновътство и 22 милиона към плодове и зеленчуци, включително и винени лузя. От Добруджанския овощарски съюз коментираха, че разпределението е еквивалентно на миналогодишното по COVID-мерките. Ние настояваме за това мярката да се приложи така, както беше прилагана миналата година. Бюджетът е съобразен с приложението и миналата година, така че работили сме мярката, получили сме си парите миналата година по нея. Би трябвало по същия начин. Предполагам, че ще има консултативен съвет, ако ще решат да ни извикат министерството, защото последно време комуникацията ни не е много добра. И много решения се вземат. Чуваме от пресата, че се преработва стратегическия план. Мезена за подпомагания явно така са решили, че съгласуването с бранша и консултанциите с бранша не им е необходимо. Овощарите се притесняват, че преработването на стратегическия план трябва да стане в много кратък срок, което може да доведе до липса на съгласуване с браншовете. От ЕРГ-тата сме работили, са отстранявани грешки. Първо сме притеснени, че няма да успеят. След това сме притеснени, че ловитата ще надделеят и ще бъдат ощетени обикновено нашите сектори по отношение на мерките за подпомагане. И най-вече срока, който е до края на годината. Вие много добре знаете, че ние правите на 5-6 месеца сме работили по този план. И никой нито се събира регета, нито се правят някакви консултации. Не знам как се решава тази промяна в стратегическия план и колко радикална ще е. Тя нормално е да сме притеснени, че бранша ще бъде... Браншовете ще бъдат ощетени или ще има неща, които след това ще доработваме, ще преработваме, нали, типично по нашенски. Относно изплащането на средствата, то трябва да се случи до края на годината, защото такъв е регламента на помощта. Пчелари също коментираха темата за актуализацията на бюджета, според която 6 милиона лева ще бъдат отделени за техния бранш. След миналогодишното подпомагане по същата COVID-мярка, пчеларите получиха по около 5 лева на пчелно семейство. Смятат, че тази година и сушата, и загубата на пчели са били много интензивни. Навсякъде има проблеми с изчезване на пчелите и намаляване на бройката, което си е притеснително и много пчеларите се отказват. Вследствие на загубите в пчеларския бранш, цените на меда са се покачили. Хубавото е, че малко, нали, се повишиха цените, защото миналата година бяха стигнали дъното. Просто говореше се за 3,60, 3,80 до 4,50 за биологичния мед. И наистина това са подигравка, както се казва, с бранша. Например, конвенционалният мед е скочил от 3,50 на 5,50 лева за килограм на едро. Като гледам в Европа, са доста по-високи, нали, помощите, но според мен е особено за такива пчелари, които е по-голяма част от семействата си, са твърде недостатъчно. Когато не вали, самите растения спират да отделят нектар. И когато да отделят нектар, това, нали, си е причина пчелите да нямат достатъчно нектар в семейството. Също така работят по-малко, защото когато е много топло, те излизат пред да вентилират, за да могат да отхлаждат самото семейство, и това създава наистина големи проблеми. Пчеларят прогнозира, че до година проблемите ще се задълбочат, защото още от сега на места семействата са доста отслабнали и ще бъдат зазимени така.